Разучаване на стенда с новите джунджурийки. Изглежда доста интересно. И в момента разучаваме и сме пред мисия на разрушаване. Я покажи как го катериш това въже. Я покажи. Я покажи, моето момиче. Мале, че си задобряла. Браво, моето момиче. Браво на тебе. Какво правим сега? Нестабилно ли съм ти го направил? Ах, че съм смотан. Колко въженца има за късане? И опасна люлка. Само че май не съм предвидил как да се качиш по-лесно на нея. Ама и това ще го отработим. Пипилота. Пипи. Какво стана? Голям страх ли има? Глезло. Айде, цялото видео ли ще стоиш като препарирана? Хората ще си помислят, че си препариран папагал. Глезло. Какво ще правим сега? Има голямо чудене сега. Майче са люли, ама ще трябва да ти я закрепим по друг начин. Изкърти нещо, да виж колко неща съм ти наредил. Я се разходи малко. Глезло. Разходи се малко да щупиш нещо, де. Надолу по въженцето. Оглед има ли? Интересно ли? Пипе. Глезло.